няма друг такъв поглед върху историята и обществото. Всеки друг автор, който има лични причини да представя някаква премълчана история, той защитава някоя власт. Историята се пише от властта, а нашата история се пише от антивластта. Nous sommes les persécutés de tous les temps et de toutes les guerres. Toujours nous fûmes exploités par les tyrans et leurs cerbères. Настоящия подкаст се породи като идея да ви представим заглавия и автори от българската анархистическа литература. Впоследствие, когато мислехме как да го разгърнем като запис, се породиха въпросите защо искаме да говорим именно за книги. Искахме да се мотивираме по някакъв начин, а не просто да ви изреждаме заглавия. Така че освен заглавия, ще се опитаме да представим именно мотивите си, за да направим това. Важно наблюдение според нас е, че днес хората са много по-малко последователни и много по-малко изискващи в стремежа си да изграждат и да тренират критично мислене. Все по-малко търсят рационални аргументи. Нямат нужда онова, което са приели за своя вяра, да им бъде доказано рационално. Хората не четат. Това го казахме по-рано, казваме го и сега. Анархистите в България имаме ценни книги. Ценни за всеки българин, но и за всеки човек. За съжаление, днес самите въпроси за това какъв е света не са актуални, защото всеки има някаква своя истина и всъщност няма съзнание за обща истина и за общ свят. Съответно и хората нямат съзнание за това, че някакъв общ свят трябва да бъде променен. Затова и не могат да стигнат до идеята за революция. Ако си говорим със съзнание за общ свят, според нас историята, която се преподава в училище, официалната история, която се пише от държавата, не помага за изграждането му. Не помага за изграждането на съзнание за общ свят на хората. Защо? Защото това е история не за обикновения човек и за общия свят на хората, а история на и за властта и история на разделението. Книгите, за които говориш, разказват, ако можем така да се изразим, премълчана история. Но все пак трябва да отбележим, че съществува и друга литература с такива претенции. Какво е различното между двете? Много автори имат претенциите да разказват премълчана или скрита история, но обикновено те го правят с причини от личен характер. Те имат своя версия на историята, която според тях е била премълчана или спестена по някаква причина. Докато в противоположност на тях, представителите на анархистическата литература подхождат критично към историята по принцип, по чисто идеологически причини. Те много добре осъзнават, че историята е съзнателно манипулирана от всяка власт. Важно е да отбележим, че става въпрос не просто за автори, а за издателства, за литературна дейност. За издателства и литературна дейност именно като част от идеология, от идеологическа дейност, като част от анархизма, като част от осъзната мисия на група от хора. Да, и при това погледът на тая група хора не е безпристрастен, те нямат такава претенция, но в него няма да намериш желание за защита на никоя власт. Няма друг такъв поглед върху историята и обществото. Всеки друг автор, който има лични причини да представя някаква премълчана история, той защитава някоя власт. Историята се пише от властта, а нашата история се пише от антивластта.
Какво тогава е най-отличително за антивластническата литература в България? Първо, непрекъснатост от времената на Ботев насам. Нашето движение, макар да е имало трудни моменти, не е било унищожено от тогава и до днес. И ние имаме до някъде уникалната възможност да наблюдаваме, анализираме и пишем литература от времето на Ботев до буквално наши дни. Второто, което е специфично за българската анархистическа литература, е, че ние имаме наблюдения върху двете доминиращи форми на властта и държавността днес, на Запад и на Изток. Може би днес те са популярни като либерална държава и авторитарна държава. Това нещо е уникално дори сред анархистските движения. Може би само руското анархистско движение исторически е имало тази възможност, но не знам доколко е оцеляло и доколко неговата литература може да представи толкова обширен поглед върху тези въпроси. Това е специфика. А има ли противопоставения в рамките на българската анархистическа литература? Несъмнено стои голямото противопоставяне между революционност и опортунизъм, което е типично не само за български анархизъм, не само за анархизма, но може би и за човечеството изобщо. Противопоставяне между желанието да промениш обществото по най-добрия начин на всяка цена и желанието да направиш някаква промяна, но с минимални жертви и усилия. Анархизмът несъмнено е най-революционната идеология, но дори и в нея като че ли опортунизмът преобладава. И ако насочим погледа си върху българската анархистическа литература, можем да видим тези две тенденции в нея. Съзнателно няма да споменавам имена, но мисля, че всеки, който достатъчно дълбоко е погледнал в нея, би разбрал какво и кого от авторите имам предвид. Преди да маркираме заглавия, тематично разграничени в някакви групи, има ли книги и автори, които теб да са те развълнували по някакъв начин? Такива, които ти би искал да откроиш. Без съмнение бих започнал с спомените на Петър Манджуков, озаглавени предвестници на бурята. Това е книга, която много ми напомня на записки по българските въстания на Захари Стоянов и за мен е задължителна за всеки човек, който малко от малко, както казваме, има интерес към българската история. Разликата, ако трябва да я сравня с, нали, да намеря някакви разлики между записките на Захари Стоянов, които се разказват за Априлското въстание, и спомените на Манджуков, които се разказват по-скоро за времената около Илинденско-Преображенското въстание, е, че Манджуков е по-искрен като личност и като автор, може би, от Захари Стоянов. Разбира се, историите са други, действащите лица са други, но книгата е също толкова полезна и поучителна. Други две книги, които искам да отбележа, са биографията на Христо Ботев от Евгений Волков и антиисторията славяно-българска от Георги Константинов. Причината да избера тия книги е, че те представят много добре начина, по който историята бива манипулирана от властта. Особено в случая с антиисторията, ако сравним написаното в нея с написаното в учебниците по българска история, има толкова брутални противоречия, че един искрен читател не би могъл да остане равнодушен. Третата книга, която ми се вижда много важна и полезна, е Анархизмът в 21 век, отново на Георги Константинов. Защото това е своего рода учебник по анархизъм. Той представя и историята на движението, и идеите му, и се опитва да даде някакви насоки за бъдещето. Аз би го препоръчал на всеки, който те първа навлиза в движението, иска да разбере какво е това, с което се е захванал и как може да го развива по-нататък. Мисля, че това е просто задължителна книга. Заглавията
можем да групираме в следните тематични групи. Спомени, история, теория и примери за работеща анархия. Отбележи на кратко значими заглавия във всяка от тях и маркира акценти, като започнем с спомени. Хубавото на спомените, които имаме издадени от активни участници в движението е, както казах, че тази непрекъснатост, за която говорих, присъства. Човек може да започне с спомените на Манджуков, които се разказват за началото на 20 век, да мине през спомените на Христо Колев Големия, който влиза в движението някъде през 20-те години и е преживял цялото време на болшевишката власт. И да завърши с целия набор от спомени на Георг Константинов, които са, както той се изразява, спомени от времето на зрелия социализъм най-вече. И по този начин може да обхване историята на анархистическото движение, разбира се, не изцяло, но може да вземе конкретни епизоди от него и да види какви са били тенденциите в продължение на целия 20 век. За съжаление, определени моменти от историята на движението, например края на 19 и до някъде последните години на 20 век, все още ги няма описани, но да се надяваме, че скоро бъдеще ще бъде издадено нещо и по тези теми. Същевременно има други спомени на други така значими дейци на движението, които заслужават да бъдат отбелязани. Например, има книга за Васил Икономов, който е много интересен герой. Книгата на доктор Кантарев заслужава да бъде отбелязана и много други, можете да ги намерите на нашия уебсайт. В група История какви заглавия автори би споменал? Вече казах за биографията на Христо Ботев и за антиисторията от Бай Георги. Друго, което трябва да отбележа, е една книга, която излезе наскоро и която се занимава специално с историята на началото на анархистското движение в света, или по-скоро с историята на началото на революционния анархизъм, буквално с самата личност на Михаил Бакунин. Тя се казва Бакунин или титанът на непрекъснатата революция, като под заглавието, което Бай Георги е сложил, е учебник по революционно дело. На мен ми беше много интересна книгата, защото показва как анархизмът се е превърнал в революционно движение от една страна на идейно, от друга страна чисто биографично ниво. Има и тя засяга и други моменти, които са, ако щете, теоретични, които са интересни, но за мен беше най-важна и полезна историческата част. В раздел теория какво би маркирал? Има книга, която е посветена специално за теорията за разрушението на държавата на Бакунин. Тя се казва Бакуниновата теория и практика на социалната революция. И така, може би максимално добре от всички наши книги обяснява как може и как Бакунин е считал, че трябва да бъде подходено към въпроса за разрушаването на държавата и за световната социална революция. Друга книга, която вече споменахме, е Анархизмът в 21 век, където доста неща са обяснени така накратко. Мисля, че би била много полезна. Класика на анархокомунизма е Пьотър Кропоткин, от когото имаме издадени две книги и които също са много ценни като внушение и като съдържание според мен. Едната е Взаимопомощта, фактор на еволюцията, и другата е Хляб и свобода. Специално Взаимопомощта, тя си е географско научно изследване до толкова, доколкото на времето по този начин се е правила наука. Кропоткин е професионален географ, но е оказала много значимо влияние върху човешката мисъл и върху теорията на обществото. Последната книга, която трябва да спомена, все още не е издадена дори електронно, но се надявам скоро да бъде налична на нашия уебсайт. Тя няма заглавие все още, но се разказва за миналото, настоящето и близкото бъдеще на Китай.
дотолкова, доколкото разбира се, можем да го предвидим. Дело е отново на Георг Константинов и, както казах, надявам се скоро да бъде налична за четене. И като последна тематична група, важна, заглавия и автори, които се занимават да дадат примери за работеща анархия. Има два класически примера за работеща анархия и това са революцията под ръководството на Нестор Махнов в Украина по време на Руската гражданска война и революцията в Каталония и Арагон, мисля, че беше другата провинция, по време на Испанската гражданска война. Тези събития са доста отдалечени от нас във времето. Има две книги, които са посветени на тях и са издадени още от нашите предтечи в началото, т.е. в края на 20 век. По-модерни заглавия са Анархията работи, която преведохме заедно с един колектив от хора и издадохме електронно преди известно време. Тя е изпълнена с примери за работеща анархия, както ти се изрази. Малки примерчета, накратко описани, но са много ценни. Те са групирани по така въпроси и показват, че както и да погледне човек света, под какъвто и да е ъгъл, би могъл да се убеди, че идеите на анархизма са полезни и реално носят плодове в битието на хората. Има примери, разбира се, повечето са в малък мащаб, но има и такива по-големи примери, като тия в Испания и в Украина, които са описани в нея. Една книга, която за мен несъмнено заслужава отбелязване, е Идващият бунт, написана от Невидимият комитет и преведена от Бай Георги. Тя е доста специфична книга. За мен също е по темата за това, че анархията работи, но мисля, че трябва всеки човек да я прочете и да прецени сам доколко и как тя отговаря на въпросите за това дали анархията може да работи или не. Това ще го оставя на читателите. Налично е както на нашия уебсайт, така и на Читанка Инфо. В настоящия запис си говорим за анархистическа литература в България. Но в духа на разговора можем ли все пак да напуснем нашите граници и да маркираме някакви тенденции в световен план? Какво се случва с анархистическата литература по света? Едното нещо, което се набива на очи, е, че в наши дни анархистите търсят нови начини за съпротива в новите условия, защото времената са други, ако щете дори хората са други, както казахме в началото, хората, например, не искат да четат. И ние търсим нови средства, с които да се организираме, да се съпротивляваме на властта и да печелим малки или големи победи. Като такива средства бих посочил, например, чисто комуникационни, с каквито работим в момента. Има хора, които правят експерименти с дронове, има хора, които се опитват да се възползват от криптовалути, от какви ли не други неща. Както казахме, има нови технологии, обществото е по-различно и виждам, че хората пишат по тези теми и се вълнуват. Надявам се да изкристализират някакви добри идеи от това. Друго, което прави впечатление, е, че последно време учени и най-вече антрополози, които дори не са анархисти много често, поставят под въпрос общоприетите вярвания за миналото на човечеството и за природата на човека. Има неща, които Кропоткин е написал във Взаимопомощта преди 150 години, и които хората сега ги откриват без дори да са чували името му. Но може би най-значимият автор в това отношение, който просто не може да подменим, е Дейвид Грюбер, който за съжаление скоро почина. Той има много добри издания и писания по тези теми. За съжаление почти всичко е на английски, но някои неща са преведени на български. Например,
така речената теория за bullshit jobs. Мисля, че няколко пъти привеждахме статия за нея. Я има дори в различни преводи на различни места. Грюбер работи също и в посоката на третата тенденция, която искам да отбележа. Например, той се интересуваше от Рожава и от други съвременни събития, които по някакъв начин отново дават отговор на въпросите, които ние поставяме за алтернативното общество и за световната революция. И това е нещо, което и други хора правят. Пишат се анализи на процесите, които се случват, на глобализацията, на новите технологии и се прави някакъв опит за футурология, който те първо ще видим дали е успешен или не и какво ще допринесе към теорията и съответно практиката на анархистското движение. В заключение бих искал да се върна отново към нашите мотиви да си говорим за книги. Ние твърдим, че света такъв какъвто е бил досега и такъв какъвто е днес, не допринася за добруването на човек и той трябва да бъде променен. И твърдим, че света може да бъде променен само като общ свят. В какъв смисъл? Ние неизменно сме част от света, разбира се. Но общ го прави осъзнатостта ни за това. Тази осъзнатост се постига с изграждане на критично мислене и със стремеж към единство на мисъл, думи и действие. Критичното мислене започва с напущане измеренията на най-големия разделител в историята на човечеството – властта. А едно добро начало за това е да се прочете премълчаната невластническа история.